И какво става, хора? Аз съм Тошчико БГ. Днес ще правим един giveaway за Steam аккаунт, както виждате. Да. Значи, това е Steam аккаунта. Скрия съм да не видите името и да ми пишете или да го добавяте или нещо такова. Ако се чудите. Значи, другото, което е... има Counter-Strike Global Offensive, не знам кой, има 1105 часа играни. Има Euro Truck Simulator 2, което е доста скъпа игра. Garry's Mod. Just Chaos 2, Just Chaos 2 Multiplayer, Terraria, Black and White, да, има и нея. Знаете, това са игрите демек за Steam аккаунта. Ще ви дам направо Steam аккаунта, вие ще си смените емейла, паса, всичко. Значи, условията са: първо да се сабскрайбнете за мене, второ да лайкнете клипа и да напишете запис и просто запис, да, просто запис, нищо. И да напишете причината, за която сте се, например, абонирали за мен, да ме харесвате ми клиповете, такива неща. Или какво правя, харесвате, еди какво си. На запис и какво харесвате в клиповете ми. Това е всичко, което се изисква за giveaway. Пак повтарям, игрите са Counter-Strike Global Offensive, Euro Truck Simulator 2, Garry's Mod, Guns of, не знам си какво е това, Just Chaos 2, Just Chaos 2 Multiplayer Mod и Terraria. Това са игрите. Дано ви хареса giveaway, това е само един giveaway за сега. Няма да правя май повече нататък. Да, това е един giveaway, повече няма да игра. Да правя, може би казвам. Може ли да има после нататък, много нататък. Като дойде някъде, не знам кога. Така че да, записайте се за този giveaway, защото не знам, след 1-2 месеца би трябвало да има друг. Или 3. И да много хареса giveaway. Това е и трейлър на канала. Значи си на Minecraft, на Minecraft, на CSGO и на Лига. И на други игри, не знам за сега. Но да си знаете, да се запишете, първо трябва да се сабскрайбнете за мен, второ да лайкнете клипа и трето напишете записи за какво сте се сабскрайбнали за мен или какво харесвате в клиповете ми. И да, това е.